склад край софийското село Лозен се намират частите от фигурите на паметника на съветската армия. Покритието на фигурите се нарушаваше в продължение на 70 години, но такава им е функцията да бъдат изложени при външни атмосферни условия. Глупава работа. Най-лошото нещо, което изпълниха. Може ли такова нещо, бе? Да го махнат, разбира се. Аз съм напълно против това нещо. А къде трябва? Еми там, където му беше местото. Там, на това място да бъде. И да го направят сега, а не да го остават разрушен. Ще правят торти с него, не ги е срам. Как? Ми някакъв склад да се съхраняват и да ги пазят, защото антикварите имат интерес към тях. Така. А после къде трябва да се изпълнят? Някакъв музей някъде. Само да не се върнат където бяха. Мисля, че трябва на някъде, където трябва да закрито место, като музей, нещо такова.